Здравейте, уважаеми зрители на Поглед ТВ. Гост в нашето студио сега е анализаторът Валентин Вацев. Здравейте, господин Вацев. Здравейте. Благодаря, че приехте нашата покана. В тази първа част ми се иска да поговорим за процесите, които се развиха в Левицата. БСП смени председателя си на конгрес. Четах някъде, че това не се е случило в последните 25 години, ама и изобщо в историята. Въпросът е как вие тълкувате идването на Корнелия Нинова на власт в БСП? Да, но не е вярно, че не се е случвало. Председателите на БСП се сменят на конгреси при различни обстоятелства, разбира се. Само един се смени на пленум. Да, не. Точно така беше вкарана ролята на пленума като начин за махане на председател. Това е нормално. Конгресите решават. Всъщност всеки път е различно. Какво стана сега? Ами, който иска, може да представи случилото се като блестяща победа на госпожа Корнелия Нинова, което аз не познавам и затова не мога да кажа ни добро, ни лошо. По-скоро добро трябва да кажа. Мене ми е по-лесно, като не познавам някого да кажа добро. Почва да ме дразни опита на вечно служливите медии да я представят като нещо средно между Жана Дарк и Лейди Гага. Точно така. Нещо такова. Едно от заглавията, които прочетах, че БСП избра Шанел вместо Трайной. Това пък е тъпо. Други ми обяснявах колко е хубаво, че най-после начало на политиката на БСП ще има жена. И аз излязох с по-голяма оферта. Аз казах, че е крайно време целият Висш съвет на БСП да бъде само с жени. И той уважително млъкна. Това е старата мечта на Нора Ананиева да има квота за жени. Не, това, че е жена, не е никакъв проблем. По-скоро и на нея ми харесва работата. Изобщо не е до пола на човека тук. Който иска, може да мисли, че това е победа на госпожа Нинова. Но според мен е, победителите са други двама. Кои? Почетният консул на Руската федерация в България, господин Гергов, когато вие наричате олигарх, не знам защо. Той просто е богат човек, а олигарх значи друго. Той е много богат. И почетният консул не на Руската федерация, а мисля на Газпром, което е повече от почетен консул на Руската. Това е повече. Господин Румен Овчаров. Използвайки всички аргументи, с които те разполагат, а те никак не са малко, успяха да повлияят върху електоралния корпус, защото делегацията на Конгреса са електорален корпус. Разбира се, Конгреса в този смисъл никога... винаги е край на една цяла предизборна кампания. Процеса на подготовка на Конгреса започна от първите дни на предизборната кампания. Просто почетният консул на Русия и почетният консул на Газпром, условно казано, победиха. Тъй като на мене ми се струва, но това е само мое предположение, че това е, те имат за задача да осъществят заветната мечта на Александър Лилов. В момента, може би, трябваше да кажа най-напред, че главният победител е Александър Лилов и той, гледайки от отвъдното, сигурно се усмихва, защото е на път да стане това, което той много мечтаеше. Тези юнези да си стиснат ръцете. Мисля, че не преувеличаваме малко всъщност идеята за Лилов. Стратега печели стратегическа посмъртна победа. Тези юнези да си стиснат ръцете, защото отива към ръкостискане работата. Убеден съм, че Овчаров няма да бъде харесан, няма да му хареса, ако бъде наречен последовател на Лилов. Той не е последовател. Просто политиката си играе с човека. На времето Овчаров беше последния, който може да бъде заподозрян в лиловизъм. Нищо подобно. Доколкото помня, а аз добре помня, с него по-скоро бяхме съгласни с Лукановата махала, а не с Лиловата. Те бяха две махали. Лукановата и Лиловата. Сега, сериозно, аз мисля, че след един месец радикализъм и втвърдяване на отношенията на БСП към ГЕРБ ще има подмокрене на отношението. Тоест, подготвя се коалиция с ГЕРБ. Сега, като опитен политолог, мога да ви кажа, както Бендер казваше, че има 400 сравнително честни начини за спечелване на пари. Аз знам 400 сравнително честни начини за политическа коалиция с ГЕРБ. Работата е там, че обективни наблюдатели правилно преценяват, че
властта на Бойко Борисов е в критична, слаба ситуация. Борисов, подкрепата на Борисов е намаляла под критичния минимум. Сега, мисля, че дори и Борисов вече не вярва на пропагандата си. Властта е навлязла в опасната си зона и сега единственият начин да се помогне на Борисов е БСП да му направи спешно кръвоприливане. А БСП има голям, дълъг и богат опит в спешното и тайно кръвоприливане. Аз няма да забравя на времето преди години. В изпълнителното бюро дойде един либералееш наш не толкова съюзник, колкото съмишленик някакъв и каза, че ние ще правим утре митинг в центъра на София, но нямаме хора. Може ли да ни дадете 10 000 души, ама да не се познава, че са социалисти, за да бъде наш митинг? И аз за малко да го нагрубя, защото това е много нахално искане, но после моите колеги разбраха, че става дума за нещо сериозно и му кръвопреляха 10 000. Така. Без кръвопреливане от БСП, авантюрата ГЕРБ ще си отиде до края на годината. А какъв е стратегически интерес на БСП да кръвоприлива? Или избирателите на БСП при всички положения едва ли биха желали това управление да продължи? Господин Симов, неудобно ми е да ви говоря така, но... Не, говорете ми, моля ви се. С уважение към истината, ви имате някаква романтична и затова боя се не съвсем точна представа за БСП. Вие сте романтик и това само ви краси в моите очи, но суровата реалност не е точно така. Вие говорите за БСП като за открадната, похитена, както се похищава Европа, за нищо подобно. Това, което става днес и ще стане съвсем скоро, се е случило няколко пъти в историята на БСП. Какво БСП, това се нарича бягство от властта, загърбване на шансовете за реално влизане в отговорността на властта и игра като пълнител, пълнеш, БСП като пълнеш. Няколко пъти Тодоро е полягал. Първият път полегна за Симеон Сакскобургготски. Някой може би е повярвал, но аз не съм повярвал. Как? Аз много добре помня как БСП на своята едромащабна електорална карта, а БСП ма е единствената, която има такава карта. Това е абсолютно подробна карта на местата, където се знае кой какъв е, кой ще спечели, кой е на кантар. Да. Как по времето на онези години, когато се появи Симеон Сакскобургготски, му рязнаха няколко ъгълчета. Идеята беше Симеон да върви напред, а ние след него се някак си ще се оправим. След това, тогава целта беше да ни оправят за 800 дена. Да. Пропо тогава аз разбрах, че аз мога да оправя България и за 8 дена, но бих искал Средна гора, ако може Камчия, Рилопиринския масив и резиденция Лозенец. Ще ви оправя за 8 дена. Ще видите какво ще стане. Но с хонорар, разбира се. Така, тогава БСП направи кръвоприливане. След това тройната коалиция, за която вие избягвате да си спомняте, тройната коалиция беше същото. Тогавашният председател съобщи на изумените социалисти, че вие поискахте да бъдем заедно с Доган и с Симеон Сакскобургготски. Изумените социалисти се съгласиха. Да, бе, верно, че поискахме. Да, съобщиха и го малко така, неочаквано. Те и се изненада разбраха, че са поискали. И те, разбира се, приеха, защото с председателя в тази партия не се спори, по дефиниция. Голямата грешка на Миков е, че той разрешаваше да се спори с него. Правилната линия беше на Георги Първанов, който на времето каза, в тази партия председателя винаги е прав. Аз бях много възмутен, после разбрах, че той е бил прав. И вие сте бил романтик тогава? Тогава бях романтик, но това беше много отдавно и, както се казва, толкова отдавна беше, че скоро няма да е истина. Сега, вижте, можем да кажем така. Българската социалистическа партия, която е, може би, единствената организирана политическа сила в България и нищо друго не е политическа сила, не е точно социалистическа партия. Може да я познаете по това, че в нея като че ли има повече социалисти, отколкото в други партии. И все пак повечето социалисти в България не са в БСП. Според мен един добър разбой на нещата би било,
ако социалистите в България влязат в БСП. Но за сега не виждам как това да стане. Така че в изначалния замисъл, който умира пред очите ни, и аз бях много близко до мястото, където той се роди. Аз го гледах изначално. В изначалния замисъл, това е модела на триточковата политическа схема на България, където хегемона на историята СДС получава всичко и води страната към светли бъднини. Нашите деца чакат настрани. А в СДС това беше контингента на 6-то, плюс социалистическата интелигенция на градовете в социалистическа България от 8-то десетилетие, последното десетилетие. Сега, втория крак на трикракото столче беше ДПС, където наши хора, наши турци и наши българи държат здраво властта, за да не стане някоя беляс на националната сигурност. Междувременно, докато пазят националната сигурност, се занимават и с бизнес и преуспяват. Да, доста едър бизнес. Така, не, то стана постепенно. И аз не съм готов да обвинявам Доган, че е влязал в играта, за да забогатя. То просто се получи естествено от нямане на друго. Разбирате ли? Да. И третата важна структурна единица на тая триточкова схема беше БСП. Като господин Симов, тази схема не разрешаваше нищо друго, освен либерализъм. СДС се проектира като десен либерализъм, макар че там непрекъснато левите либерали напираха към властта. Помните ли как се обвиняваха взаимно в болшевизъм? Това беше много смехотворно и зловещо едно време. Бастиона на левия либерализъм обаче беше запазен за БСП. БСП беше проектирана като ляво-либерална с социалистическо намигане и с здрав вътрешен антикомунизъм. Антикомунизъм в БСП? Левият антикомунизъм в БСП и досега е много силен. По времето, когато по стените на София пишеха «Комунисти, стига жажда за власт», Напозитано мислеха как да избягат от властта, за да падне в ръцете на нашите хора. Така, тази триточкова схема, всъщност това е важното. Не е важно какво е станало на Конгреса. На Конгреса стана същото. Както казах, че Черномирдин хацели как лучи, получила се как сигда. Вие просто си бяхте въобразили, и аз напълно ви разбирам, че този път ще изгрее слънцето и този път няма да изгрее. Просто тези неща са въпрос на битка и аз просто ще цитирам моя любим автор Мао Цзедун, който казва: за да плуваш, трябва да плуваш. А за да победиш, трябва да победиш. Добре, но не е ли обречен на БСП да стигне до своя естествен политически край, кръвоприливайки постоянно някъде другаде? Тя е направена за това. Тя е направена като гето за червените бабички, които от време на време ще се вълнуват, но техния гняв ще остава в партията. Отпред, че седи господин бургомистър. Нали знаете, във всяко гето има бургомистър, който работи с властта. Така, и той се договаря да не би да стане някоя беля, да не би БСП да вземе властта. Един път БСП победи на избори 1994 година, но тогавашният председател му казаха: това няма да ти се прости. Това, че спечели? Да. И то спечели. Ти обърка играта. Така. Тази партия е правена не за да печели избори, а за да легитимира другата, правилната партия. Сега ние не сме виновни, че СДС е извълбука в канализацията на историята и остане един гол Радан Кънев. Сега ви питам, има ли сега правилна партия? ГЕРБ, разбира се. Това е ГЕРБ. Сега, проблема на тази схема, която на времето изглеждаше гениално замислена, а после се оказа, че е тъпа. Проблема на схемата е, че тя се разрушава под собствената си тежест, тя не е дълговечна, тя даде фира още на 10-та година, когато се оказа, че Иван Костов трябва да си ходи. Българският чубайс, точно когато беше, слънцето беше изгряло и когато мечтата беше толкова близо до своята реализация, когато времето за малко, о, миг прекрасен си поспри, помолиха Костов да освободи поста. БСП няколко пъти, уж няма, да вземете победи на избори. И това също е против изначалния замисъл. А ДПС, аз говоря за това без ирония, там стана катастрофа. Работата е, че ДПС беше замислена, според мен, с най-добри намерения. Офицерите, които измислиха тая схема,
Аз винаги съм бил против офицери да решават политически въпроси. Няма нищо по-ценно от офицера, който решава офицерски въпроси. Но когато офицера почне да решава политически въпроси, става ужасна работа. Става ужасно. В края на Втората световна война героя от войната Георги Жуков отишъл при Сталин и му казал: Йосиф Висарионович, тък му танковете не са изтинали, що да не ги припалим и да прескочим до Ла-Манша? И Сталин му отговорил тихичко, в смисъл: Георги, я си гледай работата. Глупа в поражки. Сега, честните български офицери решиха, тогава разсъждаваха така. В България има много турци и те са обидени. От една страна нашите турци са обидени. Има за какво. От друга страна Турция работи с тях и ги привиква. А на Ватан работи. Ние какво правим? Правим партия. Вече Съветския съюз не ни пази, ние трябва сами да се пазим. И ги приобщаваме. Приобщаваме нашите турци в политическия живот, както Левски би искал. После се оказа първо, че към този живот никой не може да бъде приобщен. А логиката на този живот не е приобщаването, а бягството. Аз не знам кой се е приобщил към този живот. Сега, в резултат на този смел експеримент се появи една много тънка ципа, тънка прослойка от богати турци. Да, е, които... толкова. А средният бай Мехмед продължава да опъва каиша, продължава да живее на вересия, продължава да се надява на тютюна, продължава да ходи да дюльгерства, където падне. Толкова стоя. Вие бихте казали, че е ляв. И аз бих се съгласил с вас. Така че, второ, по-лошо. Изведнъж се оказа, че Доган, който е безспорно умен човек, никой не бива да го подценява, той е доста безпомощен срещу могъществото на турските тайни служби и срещу безкрайния бюджет на турското разузнаване. Какво да направи един гол Доган? Вече не е и млад, не е в разцвета си, пък и когато бе, аз го помня като млад. Ние с него заедно бяхме млади. Имаше друг размах. Ние сме 2016 година и Турция желае да разпросте неосманизма до Драгоман. Да. Доган изпусна инициативата. В момента сложиха един симпатичен турчин, който вероятно трябва да отговаря за всичко пред Доган. Но вече ДПС също като по-своему, по свой начин, като елемент на триточовата схема, също си отива. С една дума, не е важно това, което стане на Конгреса. На Конгреса не стана нищо такова, което да ме изненада. Работата е там, че досега работещия политически модел се оказа неефективен от всякъде. И се разпада вече напълно. Той се разпада, появи се едно поколение от хора. Това са моите студенти, които заслужават най-сериозно отношение и внимание. Това са студенти, които до голяма степен са морално и политически хора запазени и никак не са глупави. Но те не можеш, тях не можеш да ги занимаваш с политика. Те се пазят от политиката. Наскоро бях член на някакво жури, моето учебно заведение, направи национален конкурс на тема в каква държава искам да живея. Журирах, прегледах около 300 есета на ученици. В нито един от тях не се забеляза политиката. Младите са загърбили политиката с погнуса и отвращение. Сега, някой ще каже ми, коя е правилната политическа сила ГЕРБ, не отговаря ли за всичко? Работата е там, че ГЕРБ е държавата, господин Симов. Това не е партия, това е държавата. Тя държавата тогава е доста лошо състояние. Държава, да. По принцип, и най-силната държава е безпомощна срещу една добре организирана и знаеща какво иска партия. Ако БСП знаеше какво иска, ако не искаше непрекъснато други неща, ако БСП не се опитваха непрекъснато да бъдат леля на самия себе си, ако БСП не беше просто задния двор на Нора Ананиева, ако не изпълняваха изначалния замисъл ние да легитимираме другата правилната власт, нямаше никакъв проблем ГЕРБ, защото не е партия. Аз не подценявам Борисов, но нямаше никакъв проблем партията да дестабилизира държавата, която си играе на партии. Но в отсъствие на партии, а единствената партия се занимава с стария си ревматизъм, с което тя се роди. Нали? Режимът на Борисов е в криза. Значи, според мен Борисов сам вече не вярва на пропагандата си. Да, за това, че колко сме стабилни, как всички ни завиждат, как ние не жалиме нищо от живота си за благото на народа. Работата е там, че до края на годината историята ще поиска промяна.
Още повече, че ние не сме сами и не сме безвъздушно пространство. Още повече, че в Европа и в света стават много важни неща. Аз мисля, че големите трусове, истинската турбуленция ще започне съвсем скоро. Не искам това да звучи пророчески, но сега предстои среща на страните членки, на ръководствата на страните членки на НАТО във Варшава. Да. Тъй като се призна, че уелската среща се е провалила с гръм и трясък, сега ще се направи супер уелска среща, в която всички ръководители на всички натовски страни трябва най-после да се ангажират с сериозни обещания и ангажименти. Да, какво? Наскоро българският президент в Румъния участва в една сглобка. Решиха да направят някакви съвместно турско-украинско-българо-румънски сили за война с Русия. Борисов ужасен заяви, че ще поиска румънското правителство да публикува решенията, което аз извинявам. Знам, че така не бива в студио, но това беше начинът, по който Борисов се разграничи. Моя купелдак пак се насра. Не, това е. Опа! Нали, да публикува румънското правителство решенията, да. Това означава, че аз на този не му вярвам. Сега, той може, Борисов може да изпрати парцалената кукла във Варшава и он ще, на него му трябва само два танка, за да тръгне на война срещу Русия. Толкова, даже и половина ще му стихне. Така. Плевнелиев е лесен, с него нямаме проблем. Но тъй като кой е Плевнелиев се знае и в Брюксел, и в Вашингтон, и в Москва, и никой не го взима на сериозно. Май само аз го взимам на сериозно, и то не винаги. В Брюксел ще се гледа дали, в Варшава ще се гледа дали Бойко Борисов е отишъл. И това е много сериозен въпрос. Да не отидеш във Варшава и да откажеш да поемаш ангажименти към партньорите, този път те са сърдити. Нашите американски партньори са благостно настроени общо взето. Тоест, когато ние правим глупотеми, нас не ни забелязват, не ни обръщат. Този път е на път да се разсърдят. Но ако Бойко Борисов пък поема ангажименти от страна заради България, насочени срещу Русия, подкрепата му от БСП, той ще я гледа през крив макарон. Да, има много интересни детали, но нека да продължим във втората част с нашия разговор.